Здравейте, колеги! Драго ми е да съм сред вас. Проблема, който искам да представя накратко, е свързан с определянето на граматическия род на някои съществителни от, както се вижда, мъжки и женски род с наставки ник и ница, когато във възрожденски текстове са представени само в множествено. Да, Имам всъщност. докторантка, която се занимава с словообразуване в Цариградската библия, конкретно Стария завет. И там тя се сблъска с проблеми, които отвориха врата за написването на тази статия. Много от думите, които са засвидетелствани само в множествено число, с ник и ница, естествено, наставката там е ници. Просто не може да се определи рода. Някъде, слава Богу, има форми в единствено число, но виждаме, да речем, умивалници. На нас не идва да възстановим форма умивалник, такава каквато е в книжовния език днес и предполагам в повечето диалекти. Но е засвидетелствана и форма умивалница. Има много подобни случаи, да речем формата мекици. Идва ни да възстановим форма мекица. Само че в същия контекст е употребена бройна форма два мекика. Ето по същество някои от по-важните неща в моето изложение. Епохата на българското възраждане е време, в което се формират основите на националния ни книжовен език. Наред с възприемането на определени по-общи идеи, всеки от книжовниците изработва и използва свой модел на литературния език, който могат да се забележат различни правописни принципи. До освобождението в новобългарския книжовен език навлизат множество думи от народните говори, а също и специализирани термини от различни сфери на живота. Често в текстовете на тези лексеми са употребени само в множествено число и от съвременна гледна точка е трудно да се определи рода на названията. Това важи особено за съществителни имена от мъжки и женски род, образувани съответно с наставките ник и ница и ик и ица, на които плуралната форма в множествено число съвпада. Специалните изкуствени правописни правила, диференциращи окончанията и наставките при съществителните от мъжки и женски род в множествено число, на някои от книжовниците във втората и третата четвърт на 19 век, често помагат на съвременните изследователи да определят основната форма на названията. Целта на работата да се разгледа как някои от книжовниците през Възраждането, които издават свои граматики, решават проблема с омонимичната форма в множествено число на съществителните от мъжки и женски род с наставки ник и ница и киица. Различните начини за определение на основна форма на думите с тези наставки ще бъдат илюстрирани с примери от Цариградската библия, в която също са налице подобни изкуствени правила за диференциране на някои от родовите окончания. Въпросът за определянето на основната форма е от съществено значение при извършването на словообразователен или морфологичен анализ на съществителни имена с наставките ник и ница, а също и за тяхното коректно включване в лексикографски справочници. В епохата на българското възраждане при формирането на книжовния език са възприети словообразователни или родови варианти на имената от различни български говори и често има граматична разлика между лексемата, която е използвана през 19 век и тази, която се е утвърдила в съвременния литературен език. Флексивна разлика в множествено число между имената с наставки ник и ница в историята на български език. Тук ще се опитам да преразкажа по-важното. Като цяло, в историята на български език, в по-старите паметници, старобългарски и среднобългарски, такъв проблем не съществува, защото те са от различни склонения и в множествено число
Като цяло, за различните падежи имат различна флексия. Това нещо е предадено по-нататък като традиция и в църковнославянски език, в който макар и изклоненията да са ограничени, все пак падежи съществуват. От богатата склонидбена и флексивна система на старобългарски език, преобладаващата част от новобългарските говори през 18 и 19 век остават едва три падежи в единствено и нито един жив падеж в множествено число. Въпреки че отделните школи през втората четвърт на 19 век имат различно отношение към книжовната традиция и нейната роля в формирането на националния литературен език, като цяло авторите на граматики се стремят да запазят връзката с по-стария език. Така всеки от тях в своя граматичен труд включва и категорията падеж, която до голяма степен има изкуствен характер. Това важи особено за множествено число, където за да диференцират окончанията в мъжки и женски род при съществителните имена, българските възрожденци, някои от тях, употребяват различни графични варианти за и. В това число и при наставките ник и ниц. През втората четвърт на 19 век излизат три граматики на представители на различните книжовни школи, които спорят за типа на граматичната система на новобългарски литературен език. Автори на тези граматични трудове са Неофит Рилски, Христаки Павлович и Иван Богоров. Накратко пак, в граматиката на Неофит Рилски названията с наставки ник и ница се склонят съответно по второ и по първо склонение, като Неофит Рилски не прави разлика в окончанията за множествено число, това число и при названията с наставки ник и ница. След затвърдяло ц, исторически затвърдяло ц, Неофит Рилски винаги пише буквата ери и това правило е взето от църковнославянската граматика, от църковнославянския език. Христаки Павлович издава два пъти своята граматика, втория път я поправя в духа на църковнославянската школа. В отделни случаи Христаки Павлович различава именителен и обвинителен падеж в мъжки род множествено число, но при наставките ник и ница, ик и ица, отново това правило не може да се приложи заради, т.е. разликата не може да се приложи заради църковнославянското правило, че след затвърдяло ц винаги се пише буква ери. Първишка българска граматика Иван Богоров прави разлика, за първи път прави разлика между формите за именителен и винителен падеж. Окончанието за именителен падеж е и, за винителен ери при многосрочните имена от мъжки род. Богоров отхвърля правилото за задължителното писане на ери след ц. При книжовниците от третата четвърт на 19 век, в граматиката на Йоаким Груев също има писмено разграничаване на именителната от винителната форма. Теодор Хрулев, представител, т.е. той не е установен представител на някои от книжовните школи, по-скоро при него се намират правописни правила от различните школи, но и той не помага много при писането на различните наставки в множествено число. Говоря за названията с наставки ник и ница, защото да, той също прилага в своята граматика правилото за задължително писане на ери след ц. Иван Момчилов не прави никаква разлика, писмена разлика в при падежите в множествено число. Сега някои примери от Цариградската библия. По-долу ще бъдат посочени имена с наставки ник, ница и кица, които са свидетелствани или само, или предимно с тяхната плурална форма в първия цялостен новобългарски превод на библията, издаден през 1871 година в Цариград. Преводачите и редакторите на библията приемат различни окончания за именителния и винителния падеж при названието от мъжки род.
Докато в женски граматически род двата падежи имат идентични форми. Макар и рядко в Цариградската библия се срещат и други падежи. Първо, названията за лица при тях е по-лесно, защото обикновено те са номи на мод. Среща се както мъжко-родовата форма, така и женско-родовата. Цариградската библия, такива са названията престъпници, и двете са засвидетелствани, и престъпник, и престъпница, отстъпници, съветници, магесници, противници, грешници, сродници и така нататък. По-голямата част от регистрираните примери в множествената форма са маскулинни, поради това, че български език е андроцентричен. Графично това е подчертано чрез писменото разграничаване на именителен с окончание и винителен или някакъв косвен падеж с ери. Ето и няколко примера. В именителен падеж: вие правите людите господни да стават престъпници. Именителен падеж с окончание и: да не помилваш никого от властивите престъпници. Благодаря. Същото и с останалите примери. Изолиран случай представляват двоичните имена блудник-блудница, които имат орални форми в Цариградската библия, както за мъжки, така и за женски род. За правилното им определене важна роля играят не само различните именителни окончания за двата рода, но също и близкия контекст. В именителен падеж неправедните няма да наследят царството Божие, нито блудниците. И това е мъжки род. Да нямате сношение с блудници, пак мъжки род. Долу за женски род. Митарите обаче и блудниците повярваха за това, че книжовниците, преводачите са преценили, че това е женски род. Свидетелство окончание ери. По същия начин са разгледани и имената на предмети. Тук, разбира се, има повече проблеми, защото голяма част от примерите, които са посочени, са предмети от религиозната сфера, които по всяка вероятност днес не се употребяват. Целият доклад може да се прочете в приложението към списание Български език. Благодаря ви за вниманието. Надявам се, че се включих в времето.